Никола има мечтания си бизнес, но трябва да прави всичко сам. Затова не може да се фокусира да прави това, в което е най-добър. Познато ли ти е това чувство? Продължаваш да правиш всичко сам. Това означава още пропуснати клиенти и още изгубено време. Представи си да печелиш нови клиенти, без да губиш време. Ела с мен да ти покажа новата ера. Знаем колко е трудно да поддържаш постоянен поток от съдържание и да привличаш клиенти. Затова създадохме решение за теб, което идва с подарък от нас, но преди това си представи видеа, които носят гарантиран приток от хора, с които бизнесът ти ще достига до повече клиенти. На пазара има много избори, но в повечето случаи те са неефективни и сега ще ти обясним защо. Може би се питаш, наистина ли това работи? Дали не са като останалите? Не. Ние анализираме съдържанието според това, което работи най-добре с бранда. Наблюдаваме в момента какво е модерно, какво върви. След това го правим да работи за вашето съдържание. Спазваме насоките на бранда и снимаме с професионална техника и внимателно подбрано осветление, за да може бизнесът ти да изглежда по-добре от този на конкуренцията. Това е твоя бизнес, твоя успех. Фокусирай се върху това, което обичаш, а ние от New Era ще направим останалото. Кликни на линка в описанието, за да разбереш повече.